10 000 сакърбайта. Кръгло число. Гърмим по едно детско шампанско. За 70 000 още не бях гръмнал. Крис долу на ИДК не ме остави на мира в последните месец, може би, не знам кога го ударихме. Всеки ден има въпрос към мен, който е: днеска има ли шампанско? Днеска има ли шампанско? Отговора ми винаги беше не. Но най-накрая си спазваме традицията 4000 сабскрайбъра по-късно. Точно 4000 сабскрайбъра по-късно. Има толкова много неща, които могат да лентнат ронг. И определено не трябва да оливам картите. Да, или да чупиш нещо с капачката, или каквото и да е. Или нещо. Тия шампански са станали майка си и баща си в била са 8 лева. За вас ги давам. Така че чат! Как ги даваме? Заедно ли ги даваме? Баси якото. Заедно ги даваме. Ето как да ви стане по-ефтин живота. Намерете си приятелка. Почвайте да си делите нещата. Да, намерете си приятелка, която да... Благодаря ти за Donation X-Power! И така, благодаря ви! С 4000 сабскрайбъра по-късно няма да го пръскаме или да го гърмим в случая, защото наистина има карти около нас. Камери, 2 на брой, фоли не, така че просто ще го пукна лекичко. Мале, спрахме малко. Брат. Само не към окото, нали знаете? Да се видим на живо, малко ми е криво. Искам с теб да си направим бухти. Вече официално за 70 000 са сакарбайтове, айде! Пук! Какво? Това беше... Пук! Просто защото ми беше твърде... Как го направи това, бе? Не! Еми трябва да пукне, какво е шампанско без да пукне, братле? Какво е шампанско без да пукне? Когато го направиш... Аре, пукни, бе! It's something. Не е нищо. Ти докато не олееш всичко, няма да ми няма да ми рясам. Айде. Ти искаш ще просто... пукне. Айде. Сега вече ще... Сега си е. Айде. За 70к. Айде! Дай чашата. Честито много години. Братле, отказвам се. Аре, пукни, бе! Уи! Айде! Бабау! Айде, официална. Айде, честито! Айде, весела Коледа на всички! Благодаря ти. Аре. Това е общият ни съксес. Аре, чат! За вас с детско шампанско, за Тони, за това, че ми помага и за мен, защото съм много готин. И за това, че... сме стигнали лайгола. Съграбайте.